Котарък. Чавките чавкат. Какво беше? Ер или ка стратегия на разложаването? Ер стратегия по-скоро. Жоро, я кажи, вие котките, какво знаете за тъмните материи? И заобщо за другия свят? Кучетата са ясни. Кучето е психопомп. Тоест, пренася душата на умрелия в другия свят, като го изяжда. Щъркалите не носят бебета, както гласи разпространената легенда. Щъркалите всъщност носят душите на умрелите в отробите на живите. Слагат там с човчетата си. Там е глупавата легенда, че били носили бебета.